Един път пред на брат ми блока седиме една вечер и той вика: а човече, ми я ако, замисли се, ако аз пък реално не ставам за изпълнител, ако не ставам пък да пиша текстове, може би като диджей съм по-силен. И спрехме да ги правим тия опити с... Ти моля ли някой рапър да си каже, че не става, братле? Няма и такъв, всички вика, че стават и са номер едно, нали? Пред камери едно, като станеш сам е друго. Да, да.